Здравей, правя това бързо включване на тема бърнаут, да внесем малко повече разбиране и яснота за това как се проявява. Бърнаут не е умора и напрежение. Бърнаут е психическо, емоционално, хронично прегаряне и изчерпване. Хора, които са перфекционисти, хора, които са свръхотговорни, хора, които за себе си имат идеален аз образ, но този образ не съвпада с реалността. Те са по-уязвими. През когнитивно-поведенческата призма това са хора с твърди убеждения, хора на резултатите. Обикновено симптомите могат да са дистанциране, много силна раздразнителност и цинизъм. Затова ясни граници. По-бавни резултати, но по-сигурни, с по-реалистични, по-постижими цели. И най-важното нещо е осъзнаване за това какво всъщност ни изтощава. За повече информация посети моят сайт newbelievetherapy.com или остави коментар.